Но така е. В арт индустрията, като искате да създавате яки неща, обикновено никога няма време и средства и всичко е тъгък, но после много яки неща излизат, така че да харесвате и да споделяте. Здравейте, хора! Днес сме в Bright Space и ще снимаме постера на нашата танцова вечер Identities. Така че ще ви взема с мен и ще ви покажа behind the scenes как се случват всичките неща. На супер тайт schedule сме, 2 часа. Толкова. Така че make us rich to have more money for photoshoots. Така се започва. Yes. Как сме? Добре, борим се с грима си, както винаги, но... Така си много добре. Ама не само така и с секенците. Съм по-лоша. Добре. Мога да ви покажа какъв е плана за деня. The time schedule. Ето го, всичко е разпределено. Имаме mood boards. И доста неща има да се чекнат, така че... Пристигащи вече на фотосесията, здравейте, как се чувствате днес? Ами, хайде про... Така, не знам, за сега не се движим по schedule. But I hope we're gonna manage. Секс апилен. Ето това е действителността, да чакате да ви дойде реда. Аз просто използвам всяка минута да си почивам, това е истината. The Italians, always with Vogue. This is Vogue España, it's not Vogue Italia, so... Oops. It's full of Vogues. If we have to wait, you know... I have Vogues at home, you can come. I have Vogues at home too. But I want to come to your place. We should have Vogue and wine and pasta. Вече отметнахме някои от хората с някои от задачите, така че много хаос. Но така е. В арт индустрията, като искате да създавате яки неща, обикновено никога няма време и средства и всичко е тъгък, но после много яки неща излизат, така че да харесвате и да споделяте. Защото го правим за вас и за нас, ама и за вас. Is it going with the coffee? Добре, I did it. Now I need to stop it somehow, but... Съм Кейти Пери или Лейди Гага? Me and Jana open a tiny bar here now. Alpro sponsor us. Please. I actually drink it every morning. Please sponsor us. Seriously, I do. Часа и 2 минути. Свършихме с всичко. Това е.